Ето днес с теб живота ни даде възможност за този разговор. Години наред аз отказвам да говоря на тези теми. Толкова се оплитаме в това да представим себе си по начин, който искаме другите да по някакъв начин да ни възприемат. И после е толкова трудно да задържиш това ниво на представлението. Обществото ни кара, но да, а защо позволяваме? Той ни кара по някакъв начин да играем тези роли. Нали? И да сме неискрени. Но това струва здравето ни, това струва безсънните ни нощи. Това струва толкова, колкото и да съм платила за искреността си, е много по-малко от това, което ти ще натрупаш като заболявания, като самота в себе си. Независимо, че пътя на искрения човек е много самотен. Да, обаче вече не искам да оцелявам, искам да живея. Защото оцеляването е една много жалка картина за духа. Нали, да трябва непрекъснато да се... Оцеляването е една жалка картина, една много жалка картина. Да. Стига сме оцелявали. И тук нямаш право да не си искрен в такъв тип. Да, абсолютно. Защото няма смисъл. Ами, тези разговорите в действителност са много съкровени и вярвам, че няма защо да се страхуваме, защото ще ги гледат хора, които искат да бъдат истинни. Хора, които търсят дълбочината на собствената си душа, защото ние отразяваме аспект от тях. Те в момента виждат себе си, не нас. И сега, когато каза, че сърцата си говорят, разбрах. Всъщност, винаги има какво още да дадеш и ако направим така, че сърцата да проговорят между хората, те да си говорят, истинският човек без маска да си говори, просто има смисъл. Светелина от фабрика за мечтатели или от сферата на любовта или Светелина от прехода или просто тя? Ами, може би просто тя. Просто тя? Съдържаща в себе си всичко останало, което знае и което ти първо ще научи за себе си. Казваш в тя? В тя? Тя се роди по време на великденските пости. И тогава така има доста проникновени неща, които ме учат мен самата на... разширяват вътрешното ми пространство и тя ме учеше какво е да си жена, колкото и да е странно. Самата картина, която е рисувана от сестра ми, Валентина Иванова, тя беше в Америка, живееше тогава. Изпращах и стиховете, които пиша от сферата на любовта. И тогава тя се вдъхнови и направи корицата на... ето тази картина на тя. И някакси автоматично отворих тефтера и написах с огромни букви тя. И започнах да ѝ казвам, че трябва да направи изложба на тема тя, жените, женски образи. И в един момент, както обяснявах на нея какво е нужно, да, какво виждам, че... аз го казах на себе си и започнаха да се леят стихове за жените, което беше невероятно. Усещането беше невероятно, енергията беше много нежна. И ми се разкриваше стих след стих, дума след дума, какво е да бъдеш жена. Много беше интересно, много... Той целият процес беше толкова лек, вдъхновяващ, някакси изключителен. Тя ме учеше на какво е да си тя. И аз обичам да уча. Ти си певица.
А пък тук виждам три прекрасни книги. В същото време, доколкото те познавам, ти много не обичаш да говориш, да споделяш. Нямаш такива участия по... Доколкото знам, може да бъркам. Да. Такова ми е усещането. Това е първо такова. Първо такова? Да. Е, не. Ти ми влизаш в енергията. Смисъл такъв, че за мен това е много важно. Да, напипах без да искам, извинявай. Не обичаш да говориш, не? Да. Аз обичам да говоря. Това е, да мое... споделяш, да това е моя недостатък, че обичам да говоря, нали, и моя дарба. В баланс е работата, но тези съкровените неща, те са много лични, много индивидуални. Духовният път на всеки един от нас е много интимен. И аз го живея от дете, аз така съм родена. Как? С тази връзка с духа си. Всъщност с духовността. Тя винаги е била в мен. И... Страхувала си се до сега да го говориш това? Ами мисля, че хората, които се интересуват от музиката ми, едва ли ги вълнува, по-скоро даже би ги оплашило, може би, моят вътрешен свят, моят вътрешен начин на живот, моето чувство за мисия по някакъв начин. Чувство за мисия? Да. Чувство за мисия да по някакъв начин да допринесеш с каквото можеш света да е малко по-радостен, малко по-светличък, малко по-човечен, по-добър, по-добронамерен, по-искрен, истинен. Ти му пренеси в една утопия. Да, живее в тази утопия. 47 години. И да, аз също живее в такава, да, между другото. Предпочитам моята утопия, моята вяра, защото в крайна сметка, независимо в какъв свят живеем, ние пребиваваме в нашето съзнание. Каквото и да се случва навън и в момента, нашето съзнание, то е с нас постоянно. И ако е рай или утопия, ние реално живеем в тази утопия. Ако е противоположното, ние реално живеем вече там, където много се страхуваме да отидем след, като живота приключи. И аз живея в тази утопия и в моя вътрешен рай, минавайки през ада многократно. Многократно? Многократно, защото ние все пак сме живи хора и сме на земята, нали? Минаваме през своите изпити, през тежестите. Ето за това всъщност се притеснявам да говоря, защото, но факта вече го случваме, защото навлизаш, изведнъж сменяш ракурса и вече става дълбоко. Става не онази цветелина, която ще радва, ще събужда този импулс, а по-скоро ще те кара да мислиш. Абе, чакай сега, какво има в мен? И какво... Не знам, въпросите са много. Аз не спирам да задавам въпроси. На кого? На себе си. На живота. На това усещане, което знам, че ме води. На тази сила, която е свише. Тя никога не ме е оставила. Винаги... е била с мен силата и някак си усещам ходовете. Винаги се допитвам преди да, каквото и да направя. Но така от дете ми беше много интересно. Не знам защо. Много ми беше важно да бъда човек. Като че ли не съм. В смисъл, странно е, нали? Защото да бъдеш човек, това беше най-важното за мен. И се питах, защо много хора не са хора? Толкова е лесно да живееш по-човешки. Нормално, добронамерено. Защо не го правим? Защото имаме маски?
Хиляди маски. Защото си жена, мъж, да. Певица, писател, майстор. Нещо си, нещо си определен. Заглавия някакво. И си забравял да си човек или? Ами аз като дете съм била просто дете. Но си задавах въпроси, които не са детски. И не си го споделяла това? И не съм споделяла. Беше интересно, че много хора, дори родители на мои съученици, идваха и ме питаха разни неща. И аз им отговарях и те казвам, откъде знаеш тия неща? Казвам, просто ги знам. То е нормално, това е естество, нали? Смисъл, ти не ги ли знаеш? Това са нормални човешки неща. Не ги ли знаеш? Толкова се оплитаме в това да представим себе си по начин, който искаме другите да по някакъв начин да ни възприемат. И после е толкова трудно да задържиш това ниво на представлението. Най-лесно е да си себе си. От всичко най-лесно е да си себе си. А не е ли най-опасно? И какво от това? Губиш. И какво от това? Какво ще изгубиш? Нещо, което ще бъде при теб, ако е... Харесвания, лайкове, възхита. Знаеш ли, Ники, аз се оставям на живота да ме води. Днешния разговор е пореден поклон пред живота. Просто му се доверявам. Да, до този поклон момент... До този момент в мен наистина умът ме възпираше, не само умът, близки мои хора. Много малко хора са наясно с... Дори всъщност само аз съм наясно какво е в мен. Както всеки един човек, естествено, аз не съм по-различна от теб, от зрителите, на които благодаря, че са тук, защото те също искат да бъдат себе си. И всички книги за себепознание ни учат на това да бъдем себе си. И пак ти казвам, че няма нищо по-лесно от това. Да бъдеш себе си. Защо не сме себе си? Айде. И аз сега за себе си го задам това. На себе си го задам този въпрос. И на мен ми е трудно. Заради... Аз се притеснявам, какво си помислят, как ще има такова, как? Ами да, това е... Това е робство. Робство. Абсолютно робство. Да... Кой какво ще си помисли за нас? А имаш ли някой, с който да го споделиш? Много малко хора. Много малко. Изключително малко хора. С книгите, с листа, с белия лист, с... Важно е аз да разбирам себе си. Това си ти. Това е част от мен. Това е част от мен. Има много неща, които пиша и които никога няма да излязат. Но... Просто от дете пиша, задавам въпроси на живота непрекъснато за всяко нещо, което ме вълнува. Не съм излязла от детската наивност, от детската... Това е много странно, защото носиш една мъдрост, която... когато съм била дете, съм се чувствала много, много възрастна. Много някак си... Да, знам, какво ми е познато. Но в същото време това дете, което не спира да пита, а това защо така? И написвам. Когато напиша, аз после чета и казвам, аха, а това защо е така? И идва нов стих. Аха, а това защо е така? И едно непрекъснато защо. Това защо, онова защо. И понякога... Това е много интересно. Аз съм влязла в този поток и въпросите не спират, отговорите продължават да идват. Не твърдя, че са някаква панацея, но ние си имаме... Но към този момент те са дошли са за мен и ги записвам. И много време дори ги късах и ги хвърлях като дете. Въобще не пазих, нищо не пазил. Защото смятах, че... Страхуваш и някой да го не го чуе, разбере, прочете. Може би съм се притеснявала, да не се разкрия, защото все пак това е много интимно. Това е душата ти, това е сърцето ти, съзнанието ти. Ти си гол. Когато общуваш с листа, някак си
там си ти и дали трябва някой да влиза в теб и да разбира точно как се чувстваш? А дали трябва да си задаваме въпроса, трябва ли, може би? Що трябва да трябва? Тъжко, ако искаш, го правиш, ако не искаш, не го правиш. Да. Ако ти е... Но аз сега и за себе си мисля. Не, не се правя в момента. Да, да. Защото това е много, наистина влезнахме много така ти. Дълбоко, ти директно. Много дълбоко. И тук нямаш право да не си искрен в такъв разговор. Да, разговор. Абсолютно. Защото няма смисъл. Ами тези разговорите в действителност са много съкровени и вярвам, че няма защо да се страхуваме, защото ще ги гледат хора, които искат да бъдат истинни. Хора, които търсят дълбочината на собствената си душа, защото ние отразяваме аспект от тях. Те в момента виждат себе си, не нас. Аз виждам себе си в теб в момента и ти се доверих. Благодаря ти. Свидетел си, че нямаме никаква оговорка. Нямаме никаква оговорка. Това е... Ето така живея. Доверявам се на живота и следвам стъпките. А понякога се съпротивлявам, много се съпротивлявам през годините. Особено се съпротивлявах на славата. Не я приемаше или? Първо не съм я търсила. Не си я търсила. Второ не съм я чакала. Трето беше... Аз бях на 20 години. Въпреки, че вече имах стаж като певица от дете пея. Все повече искам да живея автентично, все повече... искам да живея спрямо сърцето си и в синхрон с разума. Те да са една двойка, която са в хармония. Иньян, мъжа, жената, небето и земята в мен. И да няма противоборство. Не да кажа сега пък ще слушам сърцето, пък нали, ума ми да казва каквото ще не. Аз съм ли оставила да се разберат? Казах в началото баланс, разширяване, помня. Дълбочина. Дълбочина. Височина. Това е вече мисия. Да. Спомена за в предварителния разговор. Новата ти... Да го кажем? Ще го кажем. Да. Мисия жена. Много ми хареса като... Новата ми песен. Новата ти песен, много хрест като заглавие. Не сме си говорили, знаеш, да. Абсолютно нищо за песента. Не знам текст, нищо не знам за нея. Да. Даже в началото си казах, как ми се е жена. Беше интересно да кажем на зрителите, че на мен предстои да направя видеоклип на песен, която се казва Мисия жена. И Ники Тончев, преди да започне предава, така нашия разговор, който стана съвсем импровизиран, да. Каза, че видеото, подкаста така ще се казва Мисия жена. Да, и аз се засмях и казах, че всъщност точно такава песен сега за 8 март. Факт е, така беше наистина. Да, малко се стреснах. Ами навлизаме в интуитивното така усещане. На общуване. Абе, и аз много не споделям какво мисля и какво чувствам. Слушах те много внимателно. Може би до някъде те разбирам. Разбира се, ти имаш една огромна тежест, наречена слава, повече от 30 години, сигурно. Ами... Горе това. 27. Да, повече горе това. Искам да те попитам, как правиш този баланс между цветелина на сцената и на ръкоплясканията и нали... Да. И е това, за което си говорим. Това не е ли борба в теб? Ами всъщност... Защото истина, че много фалшиво е това. Нали? Да, смисъл, аз сцена не... си, нали? Да. Да. На сцената, всъщност от самото начало, когато започна моята кариера, първоначално бях в музикална компания и тогава казах, че добре, приемам, въпреки че 6 месеца не подписвах договора, бях на 20 години, току-що бях завършила музикалното училище в музикалната паралелка в Разград, работих в ансамбъл Варна,
И просто нещата се случиха без изобщо да съм ги чакала. 6 месеца не подписвах договора. И единственото ми условие беше, че аз няма да изменя на себе си, на визията си, на начина по който изглеждам, по който се държа, на това да не избягам от човечността, да не избягам от естеството си. Как си го мислила тогава? Да, на 20 години. И, 27 години по-късно, какво мисля? Аз останах същата, да. В смисъл, не позволих по никакъв начин да бъде човека, пазих по всякакъв начин човека в мен вътрешно. И когато изляза на сцената, не се оставам тя да ме погълне. Не давам тази славата, благодарна съм за нея, защото тя ми носи много, много любов от страна на публиката, но аз съм много отговорна към нея, защото аз трябва да бъда истинска пред публиката си. И като изляза, хората усещат тази сърдечност. Да. Концертите се превръщат в едно такова преживяване, споделяне. Като споделяне и като трансформация на чувства, на мисли. Накрая виждаш как, особено в днешно време, хората са много тъжни. И по някакъв начин е нужно да достигнеш до сърцата им. И когато това е естествено, ти просто влизаш, както ето днешния разговор с теб. Аз дали е на сцената, или вкъщи, или докато пиша, аз искам да бъда искрена с хората. По-лесно ми е. По-ми е трудно да трябва да... Стига да е по-лесно. По-лесно ми е, да, по-лесно. Как ще е по-лесно, като така се разкриваш? Ами да, уязвим си, разкриваш се. Аз се правя не много често, не съм много искрен, смисъл. Да, защото се страхуваш, да, по някакъв начин... Не си ли страдал от това, че си много искрен? А, да, разбира се. Ява се шамаря със сигурност. Абсолютно, това ми е струвало много неща. Струвало ми е постоянно кариерата, струвало ми е много отношения. Много отношения? Много, да. Много отношения ми е струвало. Да. Обаче аз не искам до себе си хора да работя с хора или да живея с хора, които не могат да приемат тази истина. И да, тя е много скъпа, но ми е скъпа. Нали? Има... Двояко е думата скъпа. Да. Цената съм е платила многократно, повече отколкото и цената на свободата си в кариерата. 22 години сама продуцирам нещата си. Тежък беше пътя, труден, изключителна борба. И ето стигаме до... Защото аз имах в себе си, независимо от нежната форма, имах в себе си много... мъжки прояви на духа, защото така се е налагало да оцеляваш. Да, обаче вече не искам да оцелявам, искам да живея. Защото оцеляването е една много жалка картина за духа. Нали, да трябва непрекъснато да се бориш. Оцеляването е една много жалка картина. Да. Стига сме оцелявали. Оле, колко си... Ей, много искрено се получи. Не искам да оцелявам. Аз не съм... не искам да бъда някакъв просяк, молещ за обич, за храна, за нещо си. Живота е толкова щедър, ако можем да му позволим да е щедър. Защото ето днес с теб, живота ни даде възможност за този разговор. Години наред аз отказвам да говоря на тези теми. Но това е просто чисто човешки теми. Абсолютно. Аз не смятам, да, че са някакви свръх нещо. Но е много искрено. А хората се страхуват да говорят така. Наистина. Аз съм имал вече в смисъл достъп до много хора, които... Да, нормално. Слагат ини маски, нормално. Правят се на това, което не са в 90-и. Разбирам ги. Разбирам ги, защото обществото изисква да лъжим. Да. Обществото ни кара, но да... А защо позволяваме? Той ни кара по някакъв начин да играем тези роли. Нали? И да
да сме неискрени, но това струва здравето ни, това струва безсънните ни нощи. Това струва толкова, колкото и да съм платила за искреността си, е много по-малко от това, което ти ще натрупаш като заболявания, като самота в себе си. Независимо, че пътя на искрения човек е много самотен. Няма значение колко хора срещаш по пътя си. Нали, много добре знаеш. Ние дълбоко в себе си, хората, които сме търсещи, си задаваме въпроси. Ние сме самотни. И тази самота, обаче, тя е много ценна, защото можеш през нея да достигнеш до съкровеното, до разковничето в теб самия. Защо съм тук? Какво правя? И тук се наместват, да, книгите. И почва да разговаряш с те. Ти заразговарям си с белия лист, той ме разбира прекрасно. Всичко е много точно, но после вече опитвам това, което пиша, да го живея в живия живот с хората покрай мен. Това е най-сложното и това е изкуство да можеш да общуваш, да можеш да разбереш другия, да можеш да застанеш на неговото място. Изкуство е. Дори да милосърдие, да разбереш гневния човек. Защо постъпва така? Защо иска да те изяде? Ако си милосърден, ти ще разбереш, че това е от страх. Че той се страхува от нещо, което имаш ти, а той го няма. И проектира върху тебе собствените си страхове. И ти, ако си в разбирането, казваш, добре, това, което казва, това е той, това е неговия страх. Няма да отвърна с агресия. Не съм отвърнала с агресия на нито една агресивна проява към мен, която аз те не са били никак малки. Вербални, невербални, бизнес, всякакви. Нали, аз не съм едно цвете в саксия, което не са го брулили ветровете. Напротив, брулят ме всеки ден. И устояваш. С вяра, с воля, с кураж, с прицизъм, все мъжки качества. И този... Да. Това не те провокира, извиня, ще прекъсна. Но се сетих сега ми изплува пак в главето ми си е жена. Това не те провокира да... Да... Да го формулирам. Да обявиш публично това словосъчетание, мисия жена. Жената... Си жена. Да. Всякът се замисля, наистина, може би това е мисия да си жена. Трудно е да си жена. И мисия е, да. Мисия защо, е. Защо? Кой те провокира да мислиш тази посока? Ами, в книгата тя има стих мисия жена. И в този момент изпращах на една композиторка Даниела Манолова, която ми е писала прекрасни песни. Тя живее в Канада и изпращах стихове така за вдъхновение, просто за подкрепа. На няколко мои приятелки изпращах, всъщност на сестра ми, на още една прекрасна дама и на Дани Манолова. Това бяха жените, на които изпращах стиховете. И тя ми върна песента в един момент, който аз бях много потънала. Просто всъщност имах концерт, който ми предстоеше, бях загубила гласа си. Което беше, нали, много така неприятно. Насякъде пея на живо, нямам плейбеци в компютъра, с който работя. И за мен е много важно това. То дори не трябва да го казваме, но тъй като говорим за света на лъжата, нали, като че ли масово и самите хора предпочитат да бъдат излъгани в голяма степен, защото те искат да чуят. Аз дори имам почитатели, които са от най-върлите, те казват, ние искаме да чуем записа, нали, на песента. Казвам, да, но записа е запис, аз искам да я преживея всеки път по различен начин, дори да има фалшив тон, дори да не си в кондиция, дори да не си както и да си болен, предпочитам да кажа на хора, болна съм в момента, обаче искам да пея за вас, колкото мога днес. И концертите са нещо много съкровено, те са тип молитва, моите концерти, които хората не разбират, че е молитва.
но те са едно въвличане в тази истинност и радост и, и болка понякога, нали, през музиката. Но точно тогава просто лежах в леглото и плачех и си виках: Господи, аз знам, че добре, това пак е поредното свидетелство за Твоята сила. Аз утре знам, че ще пея, но защо така, нали? Защо през такива свидетелства? Искам вече свидетелства на радост, нали? Аз знам, че когато изляза, ще дойде гласа. Но защо сега всичко това? И в момента, в който вече бях в пълен, така, пълно отчаяние, Дани Манолова ми пуска по Viber изненада, направила по този текст, по този стих, който съм изпратила, песен. И започва да започва песента, и аз усещам как тя ме съживява. Просто прилива едно пиано, което и тя започва да пее, и в песента се пее: почувствай тази любов, която към теб се излъчва, към жените, нали, към една жена, която примерно в момента е в паднала. И аз съм тази жена. Аз съм го писала да дам, нали, смисъл, дошъл е през мен стиха, който ще даде сила на жената, която ще прочете стиха. Но в този момент идва към мен удвоено, защото съм си позволила дързостта да пусна стиха. Композиторка ми връща мелодия и това нещо идва при мен в момента да ме лекува и ми казва: почувствай тази любов, която към теб се излъчва, върни ни я с благослов и виж какво се случва. Този обмен, нали? И аз просто от тръпки, нали, от главата към краката, или не знаю, главата, краката, ето обърках, нали, посоките, но усетих такъв прилив на тази песен, ме върна буквално от бездната. И се казах: трябва да, ето трябва, опитвам се да махна защо да трябва, защото се научих на прекомерна отговорност, която в момента опитвам да пускам отново през стихове, които пиша към този момент, защото нищо не е задължително. И когато ме попита защо не съм искала да говоря, е защото не искам да налагам свои концепции за живот на хората. Защото смятам, че всеки е по някакъв начин свободен да търси, да изследва, да открива, но в същото време осъзнавам, че когато чуеш една дума, която аз прочета в, ето тук в това вълшебно пространство, нали, като съм сред книгите, и отворя, и една дума ми дава сила, и разбирам, че може би този разговор е важен за някой, който в момента търси и вижда себе си в нас. Точно това не иска да те прекъсвам. Аз считам, че е полезно според мен да го споделиш. Да, разбирам опасенията ти, говорихме за това. Но много хора ще видят в теб и в това, което казваш, лъч светлина, посока, спасение. Ами... защото ти си с голямо влияние. И в интерес на истината, за първи път чувам, то верно, че не се говори по този начин, да, но така да... ето, не сме да се оговаряли да пееш песни, да, нали, да, говорим за твои проекти, нали, то е нормално, но тук си говорят сърцата. Това е много, много е така рядко срещу, но ценно. Това, което иска да кажа, полезно за тези, които искат да видят някакво зрънце, нали, извън фасадата, извън светлината, прожекторите, сцената, ръкопляскането. Вчера имах много странен ден в нищото. И си казвах: добре, още една песен и какво от това? Още една книга и какво от това? Още един стих
И какво от това? Още един стих и с още една картинка, още една мъдрост или още едно прозрение, още едно стъпало нагоре. И какво от това? И сега, когато каза, че сърцата си говорят, разбрах, че всъщност винаги има какво още да дадеш и ако направим така, че сърцата да проговорят между хората, те да си говорят. Истинският човек без маска да си говори. Просто има смисъл. А всъщност смисълът е този, който е нужно да открием. Във всеки един етап и той се променя, смисълът се променя. На една възраст един, на друга възраст друг, на трета възраст трети. Идеята за смисъл. Идеята за смисъл. Да, тя. Идеята за смисъл. Защото смисъл в крайна сметка е, ще позволя да цитирам един мой приятел психолог. Смисъл на живота бил той да продължава. Да. Да. Смисълът е да продължаваш. Това е смисъл. Да, да, няма смисъл. Четейки притчи Соломонови, Еклисиас, Стария Завет, Библията, нали виждаш, че няма много неща, са излишни в този живот. Посоката е, но това си ти и както го каза, твоето сърце говори, то не може да спре да говори. Сега, кой да. Как ще го прочете, ще го види, ще го разбере, я го разбере, я не го разбере. Я чуе, я не чуе. Но това е смисъл, да продължава да говори. Не? Ами благодаря ти за този смисъл, който, аз ти благодаря. Който даваш. Много лично беше. Благодаря ти, че разкри част от сърцето си. И аз ти благодаря.